Здравейте! Днес ще си поговорим за инвестиции, като така нивото ще е доста базово, но съм сигурен, че и по-напредналите от вас ще намерят нещо интересно, тъй като ще се опитам да дам така субективен поглед върху нещата и това мисля, че винаги е доста по-ценно от това човек да цитира официалните определения и дефиниции за разни неща, тъй че приятно гледане. Аз съм Ивайло Пашов, занимавам се с инвестиции от доста години, въпреки че не професионално. Главно сам чета, ровя се и инвестирам собствените си пари. Всичко, което кажем, ще е споделено от моята лична гледна точка и от моя опит. Това са моя имейл и моя сайт. Пращайте въпроси, мнения, коментари. Ще се радвам да ви отговоря след това. И нека да започваме. Ще запознаем в това видео основно с базовите неща, те наречената кота 0 при инвестициите и това са най-напред защо се занимавам и как да инвестирам въобще ме засяга мене. Това нещо за мен ли е релевантно ли към моя контекст, в който се намирам. Колко пари да инвестирам, къде да ги инвестирам. Нещо много фундаментално, това е разликата между цена и стойност. И въпреки, че ще го гледаме от гледна точка на инвестициите, цена и стойност съм сигурен, че ви бъде полезно да различавате и в много други ситуации, ами не само при инвестиции. Ще погледнем риска, какво е то и въпреки, че специалистите тук имат някакви много дебели определения за риск, които съм сигурен, че след първата минута вече всеки спира да ги слуша. Аз ще ви дам моето определение, което мисля, че е доста по-просто и така работи безотказно, поне за мене. Възвръщаемост или колко е добра възвръщаемост, колко е лоша и колко е нормална. Тоест, ако ние правим 10%, къде се отнасяме спрямо от другите. И това трябва ли да ме радва или не. И най-накрая ще ви дам едно лично мнение пак за моят любим клас инвестиции, тъй като инвестициите са много голяма тема и човек може да инвестира буквално в хиляди места. Има обаче определени класове инвестиции, които хората си избират и тук ще ви дам пак моето лично мнение, къде според мен така съм намерил най-златната среда човек да си инвестира парите. Нека да започваме с това, защо се занимавам въобще. Преди да започнем да отговаряме на въпросите, които съм подготвил, свързани с инвестициите, искам да направя така една крачка назад и да започнем с едно базово определение за това какво е инвестиция, защото е много така добре да имаме една отправна точка. И инвестицията е това да имаш актив, чиято цел е да ти носи печалба. Тоест капитала да носи капитал. Това е инвестицията, като тази печалба вече има две страни. Едната и страна е това да ви носи печалба във формата на месечни вноски, така да се каже. Като това представете си апартамент даш под наем и събираш месечни наеми. Едната част от печалбата е това да събираш месечни вноски от нещо. Това може да са наеми, може да са дивиденти, може да е нещо друго. И другото лице на печалбата, това е оскъпяването. Тоест тук актива го купуваш и се надяваш да поскъпне така, че като го продадеш да си на печалба. Тук е добър пример, купуваш акции на Амазон, те нищо не ти носят на месец и просто се надяваш след 10 години, като ги продадеш тези акции на Амазон, те са по-скъпи от това, което са сега. Самата сърцевина на инвестицията е да произвежда капитал, да носи печалба. Затова да купиш апартамент и да го даваш под наем е инвестиция, обаче да купиш апартамент и да живееш в него не е инвестиция, както повечето хора си мислят, а по-скоро е спестовна сметка. Дори като си купиш апартамент, не само, че не взимаш нищо от него, ами ти трябва да плащаш данъци, трябва да плащаш поддръжка и една камара още работи, входна такса и така нататък. Тъй, че инвестицията това е капитал да носи капитал. И като всяка тема свързана с финансите, един дисклеймер или казах ли ви аз, това е, че всяка инвестиция си носи някакъв риск. Ако човек не иска да загуби пари и иска нещо сигурно, по-добре да не инвестира. Тая работа не е за него. Ако пък също някой ви рекламира, че тук знае една супер сигурна инвестиция и няма никакъв риск, по-добре бягайте надалече,
има най-вероятно някаква измама. Такова нещо няма. Всяка една инвестиция може да загуби пари и това е първо правило. И преди да започнем, също искам да отделя малко време на това, така да ви подтикна да си отговорите на едни фундаментални въпроси. И по-скоро тук не чак толкова просто да ги отговорите и така, ами да бъдете откровени със себе си. Много хора, наблюдението ми, че имат склонността да се самозалъгват по теми, свързани с парите. Те въпроси са колко време имам за инвестиция, т.е. аз един месец ли искам да чакам, 10 години готов ли съм да чакам, 20, много ли са или са малко за мен? Нали, нормално ли, мога ли да понеса 20 години да чакам някаква инвестиция да дойде до край? Следващите, колко печалба евентуално очаквам от моята инвестиция и какъв риск искам да понеса. Нали, има си едни инвеститори, които са окей с това да купят апартаменти и да взимат по 3-4% на година от това, като го дават под наем. Други хора не ги устройва и искат да инвестират в нещо, което ще им носи 10%, въпреки че може да е малко по-рисково. И най-накрая, колко мога да инвестирам. Това е, може би, най-лесният въпрос от тея, но въпреки това е важно човек да може да си отговори и на него. Та е още една скоба преди да започна с съществените неща. И това е разликата между спекулант и инвеститор. И не е случайно казвам тук в началото, защото разликата е много тънка и много хора си мислят, че са инвеститори, обаче всъщност са спекуланти и накрая губят и си казват, гледай сега тези инвестиции, се са губещи, това не си е работа. А то, що са губещи, защото много хора спекулират, а не инвестират. Инвеститорите са по-скоро хора, които са готови да чакат по-дълъг период от време, които гледат фундамента на нещата, т.е. купуват неща ефтино с добра стойност и, както казах, чакат по-дълго време, но пък и възвръщаемостта при тях е в рамките на 5, 10, 15%, някакви такива граници. При спекулантите там се взимат разни неща с голям риск, като съответно печалбата може да е наистина колосална, но и загубата може да е на 100%. Тъй, че там е всичко супер голям риск с цената на това да загубиш всичко или да спечелиш много. Обаче, има една подробност, че при спекулантите може би под 1% успяват да направят големите печалби, всички други изгубват почти всичко. И затова много хора, вместо да не инвестират, да се хвърлят в спекулации, купуват някакви неща, които са тотална спекула, искат за 2 месеца си отвоят парите и така. Накрая нещата не се получават, те губят пари и казват инвестициите, това са нещо лошо, защото се губиш пари, малкият човек се губи пари. Но губи пари, защото просто се е хвърлил в спекула, а не в инвестиция. И нека продължиме нататъка, като започнем с трудните въпроси и защо да инвестирам. Това е най-фундаменталният, може би, въпрос. Как инвестирането е важно за мене. И според мен инвестирането е важно за всеки човек, въпреки че много малко хора го осъзнават. Та тема е тема табу като цяло. Всъщност темата за финансите и за парите за нас българите е някаква тема табу. Не сме свикнали да говорим за това, не сме свикнали да мислиме за това. Инвестициите ги имаме за някаква мръсна дума и всички, които занимават с инвестиции, са мошенници и са хора, които са готови да ни приберат парите. Затова май не се занимае. Но според мен това е много фундаментална грешка и не знам каква е предисторията на това нещо, може би комунизма, но според мен трябва да се промени, който го осъзнае по-бързо, по-добре. Защо да инвестирам? Първо ще започна отзад напред, не е трудно. Много хора го представят като висша наука, обаче това не е така. Изисква време, изисква съобразителност, изисква дисциплина, но хора, които инвестират и менажират професионално милиони евро, долари или каквато валута сетите, не са много по-умни от мен и от вас. Те, че не е много трудно човек да инвестира. Оттам насетне парите в кеш се обезценят. След това, независимо дали са в кеш, под матрака вкъщи или са в банката,
Като цяло парите се обезценят. Инфлацията яде спестяванията. И това е абсолютен факт. И проблема с това нещо е, че инфлацията яде също при стоките, които потребяваме, инфлацията много по-бързо засяга тях, отколкото ни се вдигат заплатите. Тоест за 50 години, ако заплатите са дигнали 5 пъти, най-вероятно стоките, които потребяваме, са дигнали 10 пъти. И ето как инфлацията яде спестяванията. Сега съм много сигурен в цифрите, тук малко спекулирам с кое колко пъти се е вдигнало, но безспорно инфлацията яде доходите навсякъде по света. Питайте ваши баби, дядовци, едно време с 100 лева човек какво могъл да си позволи, сега с 100 лева какво може да си позволиш. Мисля, че това е безспорен факт. Тук не мисля, че някой би могъл дори да ме опонира на това, че инфлацията е нещо лошо, което ни яде спестяванията и което трябва да се бори. Така, инфлацията може да я бориме чрез инвестирането на нашите пари. Така че нашите пари да изкарват други пари. Седенето просто някъде не е решение и те намалят. Лесно е парите да работят за теб. Инвестицията е нещо пасивно. Дайте да ви върна малко една крачка назад и да си поговорим как човек може да изкарва повече пари. Нали? Казахме, инфлацията яде спестяванията, т.е. трябва да забързаме някакси колко трябва да забързаме това темпото, с което изкарваме пари, защото заплата ни нараства по-бавно стоките, които потребяваме. Как да забързаме, как да изкарваме повече? Един начин е човек да работи повече. Това е вместо 40 часа на седмица да бачкаш по 80. И има разни хора, които се хвалят, може би Грант Кардон, супер известен. Той постоянно се хвали, че работи по 80-90 часа на седмица, за което, ако е така, вала, но колко време може да продължава това? И ако работиш дори по 90 часа на седмица, колко повече от това може да работиш? Тоест пак си има някакъв лимит, нали? Не можеш да работиш по 130 часа на седмица. Хората не са роботи, все пак имат някакво време за почивка и така нататък. Тоест дори вие си намерите втора работа, може би ще ви се получи, че изкарвате повече доходи, отколкото да имате една, но може ли да бачкаш 5 работи? Най-вероятно не. Другото, което е, може да си по-ефективен. Да речеме, за един час правиш едно нещо, обаче така си правиш нещата, че ставаш супер ефективен и за един час почваш правиш по 3 неща. Това също е окей, също е някакво решение, обаче пак си има някаква лимитация. Нали? Ако за един час по принцип правиш едно нещо, няма как за един час да почнеш да правиш 100 неща. Може да почнеш да правиш 2, 3, 4, на петото вече ще почнеш да се спъваш. Нали? Ефективността пак си има някакъв горен лимит. И един вид лостовете ни за това да изкарваме повече пари са доста ограничени. Времето ни е ограничено, ефективността ни е ограничена. И какво ни остава? Това е да ползваме лоста на нашия капитал. И живеем в такъв свят, в който капитала свободно може да изкарва друг капитал. Нали, най-простият пример, малко абстрактно звучи капитал, изкарва капитал, но най-простият пример си представете, слагаш пари купуваш апартамент и той почва да ти носи приходи. Тоест, твоя капитал, който си вложи в апартамента, почва да носи приходи. Това е как капитала изкарва капитал. И тук искам да ви обърна малко внимание за магията на сложната лихва. Или как човек като вложи пари с някаква възвръщаемост на година, те почват да нарастват изключително бързо в някакъв момент от времето. И един прост пример съм разписал. Ако 1000 лева вложиш с 10% възвръщаемост на година, за 25 години ще станат 11 000 лева. Тоест ще пораснат за 25 години 11 пъти. За 35 години стават 28 000 лева. Тоест от нулевата година до 25-та имаш все едно от 1000 до 11 000, 10 000 лева си изкарал. Обаче само за 10 години вече почваш да изкарваш 17 000 лева. Повече от това за по-кратък период. И
парите, като са вложени с някаква възвръщаемост, с годините почва да се забързва темпото. Става те наречената снежна топка. Нали? Отгоре, като пуснеш една снежна топка, отначало тръгва бавно, обаче трупа сняг и вече накрая почва да събира супер много сняг за много кратки периоди от време. И така става и с парите. Последните години, колкото по-нататък, колкото сложиш някакъв капитал, колкото по-нататък отижда времето, те нарастват с забързваща си скорост. Примерно на следващия слайд ще видите какво става след 100 години. Колко пари може да имате, ако съвсем в началото сте вложили много малък капитал. И последната точка, на която искам да обърна внимание, това е защо да инвестирам. Най-добрият пример е да се огледате около себе си и да видите богатите и успешните хора около вас, а и не само около вас, с какво се занимават. Тоест от какво изкарват те пари. И дали някой от тях разчита на заплата и държат парите си в банка. И сега тук съм чул разни хора да ми цитират, някои богати хора изкарват парите си от заплата, примерно футболистите, да речем Роналдо, взима на година или колко си милиона, но това има такива, но масата богати хора, единия или 2% в света, които контролират масата активи, почти никой от тях, не почти никой от тях не изкарва, не зависи от заплата или не държи парите си в банка или нещо такова. Те инвестират, те притежават активи и те активи се умножават с времето, защото активите изкарват печалба и печалбата поражда нови активи. И така се един вид образува една снежна топка за тях. Дори една скоба да отворя, Уорън Бъфет има много интересна книга, The Snowball се казва. Не случайно заглавието е избрано да бъде снежната топка. Там разказва за своя живот, за своите инвестиционни стратегии, за какви решения е взимал. Общо взето, адски интересна книга, силно ви я препоръчвам. Та за мен е защо човек да инвестира, въобще не е труден въпрос. Това е най-елементарният въпрос, който много лесно се отговаря. По-скоро трудните въпроси са като почнем да дълбаеме. Колко да инвестирам, в какво да инвестирам и на каква цена. Нека да видим в следващите няколко слайда да обърнем внимание на, както казах, малко по-задълбочените въпроси. И само преди тях пак една графика свързана с сложната лихва. Не случайно отделям толкова време на сложната лихва да ви говоря, защото наистина е много фундаментална концепция тук. Виждате на графика за това, което ви казах. В крайните години инвестицията почва да нараства наистина експоненциално. Тая графика, ако опънеме скалата долу с още 50 години, тая графика ще стане почти вертикална. Тъй, че от началото, виждате, това са $1000 вложени при 8% на година и след 100 години тези $1000 за 8% на година станали 2 200 000. Колосална разлика. Това е 2000 и нещо пъти са нараснали първоначалните ни пари за 100 години. Дълъг период от време, обаче пък само $1000. Нали? Разликата, както и да я погледнете, е колосална. Тъй, че винаги, когато ви се струва, че на втората, третата, петата година тук нищо не се случва, не забравяйте, че нищо не става супер бързо. Ако видите, графиката от началото е почти хоризонтална, т.е. парите нарастват много бавно и наистина интересните неща остават за търпеливите, т.е. за хората, които са склонни да чакат 20, 30 и нагоре години. Сега много хора ще си кажат, това си остаря до тогава, но колкото по-рано човек почне, толкова по-добре. 30 години, ако човек почне да инвестира на 20-25, в крайна сметка ще бъде на 50 на 55, което хич не е зле. Пенсията чак идва на 65 горе-долу или на 63, както е последно. Тъй, че 30-40 години, въпреки че ви изглеждаш някакъв дълъг период от време, не е така. 30-40 години, що горе... не е нормален период, но е окей период, не е невъзможен. И нека преминем към следващия въпрос, или то е колко да инвестирам.
както с повечето не толкова лесни неща, и тук няма супер твърдо правило колко пари трябва да инвестирам. Има обаче едно нещо, което е със сигурност, и то е преди да се хвърляте в каквито и да било инвестиции, бъдете сигурни, че да си оставите един буфер от пари, който би ви стигнал за няколко месеца, ако доходът ви спре. Тоест, ако имате 50 000 лева, не инвестирайте всичките 50 000 още утре, защото оставате на нула и след половин месец, ако нещо, не дай си Боже, се случи, доходът ви спре, малко сте в безизходица. Нали? Хвърли сте всичките пари някъде и доходът ви спира, нали? Какво правите? Тъй, че преди каквото и да правите като инвестиции, бъдете сигурни, че имате буфер. И този буфер, според мен, трябва да е поне 6 месеца, за да сте спокойни. Защото някои хора си заделят за 2-3 месеца буфер, доходът им секва, минава един месец и вече хората стават супер нервни. Нали? Леле, маля, ако още един месец така, ами на третия месец какво ще правя? Тъй, че поне едни 6 месеца са хубави буфери, ви дават спокойствие, ума ви да не се разсейва и да не взимате, нали, глупави решения от това, защото се притеснявате, че няма да оцелеете следващия месец, защото доходите са ви се спрели, дай да ликвидирам всички инвестиции, защото, нали, какво стана тук супер зле. Тъй, че имайки буфер, почти сигурно ще ви даде мира на главата, преди да инвестирате. Оттам насетне някакъв такъв много, много широко правило имам аз, което казва, че за да почне човек да усеща някакви резултати върху себе си, в неговия си контекст, трябва да инвестира поне 20% от доходите си. Като тук нарочно давам процент, защото човек, който има доходи, да речеме 10 000 лева и такъв, който има 1000 лева, да, при единия тези 20% са 2000, при другия са 200, но в всеки един контекст 20% са си 20%. Тоест и за човек, който изкарва по-малко 20% едно и също, и за този, който изкарва 20% едно и също. Тъй, че не претендирам за точност, но ако почнете да заделяте по 3-4% от доходите и това да слагате в инвестиции, много бързо ще се разочаровате и след няколко месеца ще си кажете, това тук ще инвестирам, голяма работа, пък гледай някакви накрая 20, 50, 100, 200 лева. И разочарованието ще дойде бързо. Тъй, че започнете да имате осезаема така, да чувствате някакви осезаеми резултати, поне 20% трябва да инвестирате от доходите си. Сега, ако ги нямате тези 20%, какво правите? Ами тук бих казал, че имате по-належащи проблеми от това как да инвестирам, какво да инвестирам и така нататък, и по-належащи ви проблем е или как да изкарвам повече, или как да харча по-малко. Така че в крайна сметка аз да имам поне 20% от доходите си, които мога да инвестирам. Ако ми остават 5% на края на месеца, проблема е някакъв друг. Не мислете за инвестиции, мислете как да изкарвате повече и да харчите по-малко. Това е супер фундаментално. С малка част от доходите нищо не става. Сега, при имотите малко по-различно там, тъй като всеки знае, те са малко по-специален инвестиционен клас, това, че изискват много голяма първоначална инвестиция. Един имот не можеш да купиш за 200, за 1000, за 5000 лева, че често дори за, в София за 50 000 лева трудно ще купиш имот. Не говоря за гараж и някакви такива, говоря за магазин, апартаменти и така нататък. Тъй, че там много често се ползва кредит, което няма лошо, нали, това го разбирам, но бъдете готови да плащате вноските по този кредит, дори имота ви да не изкарва наем в 50% от времето. Това е един лош сценарий, в който имота ви 50% от времето седи така и нищо не изкарва. И би казал, че в този сценарий, ако вие сте подсигурен или подсигурена, може главата ви да е мирна.
Ако обаче разчитате, че имота ще ви изкарва 100% от времето доход и с него ще взимам аз найема от имота и ще плащам вноски по кредита, ами тези 100% със сигурност няма да се случат. Почти никой имот не е заед на 100% и в някакъв момент ще трябва да вадите от джоба и да плащате тези вноски. И ако парите ви като доходи не стигат за тези вноски, кофти, почвате да дърпате назад. Почва да ви яде от доход, от възвръщаемост и така нататък и нищо не правите. Тъй, че бъдете готови 50% от времето да финансирате вноските по кредита от вашия джоб, а не от имота. Ако в този сценарий сте окей, не трябва да се притеснявате, почти съм сигурен, че няма какво да отиде на зле. И във всяка друга инвестиция ползвате собствени пари, а не дълг. Хората масово от 2007 година, това си го спомням, дори имам така лични наблюдения и познанства за хора, които взеха кредит за да купуват акции и това изигра много лош шега на много хора. Те хора все още не могат да се възстановят от нанесения шамар, защото изведнъж парите ги няма, обаче кредита си седи и в крайна сметка какво правиш? Почваш да вадиш оттам, че да го изплащаш. И то не си изкарал, продължаваш да се увътреш, така да се каже. И това нещо продължава с години. Тоест тази дупка трудно изпълзяваш на нулата години наред. Тъй, че не ползвайте дълг, а собствени пари. Ако купувате имот, може дълг, обаче с тая подробност такива да са ви доходите, че можете да плащате вноските в 50% от времето. И нека да видим като следващ слайд къде мога да инвестирам. Има няколко инвестиционни класа, в които човек може да вложи своите пари. И някои от тях съм сигурен, че ги знаете, други са ви по-малко известни. И нека започнем с така може би близкия до всеки. Това са имотите. Един от, ако не най-големия, то е един от най-големите инвестиционни класове. И това е познато на почти всички от нас. Тук има голяма култура на това човек да притежава имот. Много често като спестовна сметка и по-малко като инвестиция, но имотите са нещо супер познато. Какво представляват като инвестиция? Общо взето купуваш имот, даваш под наем, печелиш от тези наеми и се надяваш, когато му дойде времето и когато свърши твой инвестиционен хоризонт, да го продадеш този имот, така че да си на печалба. Ако си го купил за 10 000, да го продадеш за 15, за 20 и така нататък. Кофтито при имотите е, че има висок праг за влизане. Като пак да се повторя от предния слайд, с 200 лева не можеш да купиш имот. Тук цифрите са наистина много сериозни и ако искаш нещо да ти носи добър наем, така че да усещаш някакви положителни ефекти върху тебе, един добър апартамент, поне в София, и то двустаен, някакъв сравнително малък, е поне 60 000 евро. Бизнес имотите са повече. Магазини, офиси и така нататък. Тоест тук прага за влизане хич не е малък и това не е хапка за всеки. Затова малко хора могат да си позволят да играят на пазара на имотите. Оттам насетне сравнително нормален риск. Не като да не може да стане лош сценарий. Всички знаем какво стана в 2008-2009 година. Имотите поевтиняха, нямаше наематели и така нататък, но имота е нещо физическо, което седи си там и 5 години да го тресе криза, винаги качествените неща, поне за сега, имало търсене и са произвеждали доход. Оттам насетне е бизнес. Това не е за подценяване, въпреки че много хора, като говорят за инвестиции, не си мислят за бизнес, но това човек да отвори бизнес и да се занимава изключително като дори с оперативна работа като бизнес, не е малък клас също. Много хора предпочитат това да правят, там да си инвестират парите. Като доходът е печалбата от бизнеса и също може да спечелите от това, ако го препродадете за повече пари от това, което сте вложили.
Примерно не е изключено човек си продаде бизнеса в края. Не е казано, че нали, правиш бизнес и умираш с него. Тъй, че от това да продадете на печалба също не е за подценяване. Негатива при него е, че изисква адски много време и риска хич не е малък. Тоест шансовете са срещу вас. Има някаква такава статистика, колко е супер, не официална е, че около 80% от бизнесите затварят в първите 5 години. Нали, всичките франчайз модели, това е много силен selling point. Купи си франчайз, да речем отвори Subway, отвори Макдоналдс и така нататък, а не се занимавай да си правиш ресторант, защото направиш си ресторант, най-вероятно ще фалираш. Обаче ние видиш ли сме Subway, Макдоналдс и така нататък и затова ноу-хауто като от нас, шансовете ти се увеличават. Тоест, официално масата от бизнесите затварят първите 5 години. Много хора си мислят, че са супер бизнес гурута и то път е различно, обаче 5 човека на супер произволен принцип, който вземете и които отварят бизнес днеска, 4 от тях няма да ги има след 5 години. Бизнесите им няма да ги има. Тоест шансовете срещу вас изисква много време и от тук насетне доходът наистина за бизнеса трябва да е много голям. Аз така си го представям, ако изкарваш заплата 1000 лева, за да се занимаваш с някакъв бизнес и това, че ще носиш допълнителен риск и ще прекарваш супер много време при него, ако заплата е 1000 лева, бизнесът трябва да ти носи 4, 5, 6, т.е. един порядък от 5, 6, 7 пъти от това, което би изкарвал някъде да си работиш просто на заплата. Ако е по-малко от това, ако заплата е 1000 лева, бизнес ще изкарате 2000, въобще не се занимайте. За двойно отгоре, при това, че поемате огромен риск, не си заслужава. Някой сега си казвате, да, ама 2000 лева си 2000, 1000 си 1000. Да, ама не, защото в този бизнес най-вероятно ще трябва да инвестирате пари от начало и като инвестирате пари и тъй като риска е голям и може да затворите тези пари, може да изчезнат безвъзвратно. Това е вашия риск. Оттам насетне дългови инструменти, може би най-малко познати актив е това, и въпреки, че е най-малко познат, е доста голям като обем в световен мащаб. И това има много форми, дълговите инструменти. Първо може да купувате сега с най-общи приказки, най-общо казвам, дълговите инструменти са да давате кредит на някой и да печелите от лихвата, която той ще ви плаща. Да, и това е възможно. Това нали, не е бизнес само за банките, да дават кредит и да печелят от лихва. Това може и всеки един от вас да го прави, като има някои инструмента за това. Едното е да купувате облигации. Това са дългови инструменти на държави или на корпорации, които са издали, да речеме, такива инструменти, тези облигации, и са казали, ние искаме да наберем, да речем, 1 милион, като на година ще плащаме по 3 или 5% лихва върху тях. И купувайки тези инструменти, вие събирате тая лихва, която те ви плащат. Друга форма вече ставаща все по-популярна, това са people-to-people или peer-to-peer lending. Такива платформи има, където се регистрират хора, които търсят микрокредити, кой да си отвори малък бизнес, кой да си купи кола, кой да си купи апартамент, кой да си купи нещо супер дребно. И други хора пък там, където имат пари, хората им дават. Тоест, ти можеш да дадеш 1000 лева на BuyPesh от Естония, който иска да си отвори Сергия на пазара. И тази платформа, поне технологично е решено това нещо, как да стане. Ти даваш пари, те се разпределят, хората си плащат някакви лихви и те идват при тебе. Това са тъй наречените, пак казвам, peer-to-peer lending платформи. Има много в интернет, може да ги намерите. Сега нали, не е мястото да ги споменавам тук поименно. Това е пасивна инвестиция. Не се иска да правите абсолютно нищо. Не е като с бизнеса да ви почне да ви даде цялото време. И се счита, че риска може да го нали, контролирате. Тоест има хора, които са по-висок рейтинг и риска е по-малък. Сега има и хора, които разбира се нисък рейтинг, но пък лихвите са големи.
Тоест, ако вземете тези платформи за peer-to-peer лендинг, има някакви хора, които обещават да ви дадат 15% лихва, обаче тези хора, нали, дохода им е по, да речем, 500 лева на месец. А те теглят кредити за по 2000 или за по 3000. Има хора, които дохода им е по 2-3 хиляди, теглят кредит за 2-3 хиляди, обаче пък те обещават да ви дадат лихва по 5%. И тук си има, нали, някакъв трейд-оф, разбира се, но поинта ми е в това, че човек може да си контролира риска. Това е нещо, което е важно. Може да контролираш риска и може да се инвестират и малко пари. Не е като при имотите да ви трябва висок праг на влизане. Тук буквално човек и 50 лева може да инвестира. Особено в тези peer-to-peer платформите за лендинг. И по-към края, това са акциите. С две думи, акциите са дял от публични фирми. Публичните фирми, това са просто бизнеси, които се търгуват на борсата. И да речем, аз си правя фирма, да речем, че не искам да взимам кредит от банката, защото бизнеса ми се развива, трябват ми пари, но банката не ми е симпатична. Какво правя? Отварям моята фирма публично и продавам 30% или 50% или 80% на хора като вас и мене и с цената на това си продам част от бизнес, аз пък събирам пари, които ги ползвам за разширяване на бизнеса. Един вид като при банката. Там тя ти дава пари, обаче пък си залагаш я имот, я бизнес и така нататък. Нали, винаги си има някакъв трейд-оф. Акциите, това са дялове от публични фирми. Там как се печели, разпределят дивиденти много от тях и също имат потенциал да се оскъпят. Също пасивна инвестиция, както дълговите инструменти, не изискват нищо. Просто купувате ги, седите и чакате и ако всичко се стече добре и печелите. Счита се за по-рисково от дълговите инструменти като цяло, защото когато фирмите, например, когато фирмите издават дълг и са публични, ако фирмата фалира, първо се плаща на хората, които са заели пари, т.е. те, които притежават дългови инструменти, и каквото остане, вече се разпределя на акционерите. Затова се счита, че е малко по-рисков инструмент от дълговите инструменти, но пък и може да донесе по-голяма печалба. Тоест, когато вие сте купили дългови инструменти на облигации на Амазон, те, въпреки че се справят супер добре и растат адски много, то облигациите си плащат примерно 5% на година или 3% на година. А пък акциите отразяват растежа на компанията. Тоест, както е при Амазон, може да поскъпне двойно, тройно, петорно, десеторно и така нататък, докато облигациите те си носят един и същи доход. Тъй, че ето как печалбата може да е повече, но пък и малко по-рисково. И също прага за влизане е малко. Пак буквално с 50 лева може да купите акции. И накрая, злато и ценни метали, тук е малко спорно дали да са в тази графа, като инвестиционни класове, защото те са по-скоро начин човек да се съхранява парите, да се пази от инфлация. Един вид в какво да си държа парите, така че инфлацията не ми ги яде, обаче банката не ме кефи. И това са златото и ценните метали. Там сребро, паладиум и платина. Тъй, че не ги считате за нещо, което човек забогатява супер много, ами по-скоро ги считате за нещо, което предпазва покупателната ви способност. Тоест, ако вие имате едно кюлче злато в момента и с него може да си купите едни неща, най-вероятно след 20 поколения със същото кюлче злато ще може да си купите същите неща. Нали, много често се дава за пример как едно също количество злато в Римската империя е купувало една униформа и как днеска със същото количество злато се купува един хубав костюм. Да речеме с една унция злато, което е около 2-3 хиляди лева. Може да си купите един много хубав костюм. И едно време римляните горе-долу с една унция злато са си купували цяла военна униформа. Тоест покупателната способност се пази. И като говорим в какво да инвестираме, много важно да кажем в какво не е инвестиция, в какво да не инвестираме.
И първото нещо, което е супер нашумяло, това са биткоини и други дигитални валути. Като не инвестирайте там, но може да спекулирате, вече това си е ваша работа. Ако имате пари за прежалване, които наистина може да изгубите за един ден, отделете ги за биткоин и вижте какво ще стане. Може да спечелите, нищо не казвам. Но тук поинта ми е, че не залагайте парите на децата си в биткоини. Тоест не фърляйте всички яйца в една кошница. Поспекулирайте с малко пари с биткоини и други валути, но не си продайте апартамента, нали, за да купите биткоини. Това е лудост. Оттам следва застраховка живот. Много фирми има с много добри търговци, няма ни споменавам пак поименно, които представят застраховката живот като манна небесна и решението на всичките ви инвестиционни проблеми и финансови проблеми. А това далеч не е така. Застраховката живот не е нищо повече от това да контролирате един определен риск и то е да останете без доход при някаква нетрудоспособност. И освен това, нали, понеже не звучи много привлекателно, просто да контролирате някакъв риск, който може да ви се случи, търговците го продават като нещо супер яко. Вие да си купувате страховка живот, ние ви инвестираме вашите пари, тук виж едни фондове, гледай графиката и след 20 години, значи, ако искаш, може да си изтеглиш парите от тази страховка живот и ще имаш адски много пари. Но това почти никога не става. Взимат ви супер големи такси, договора неразбираем, чел съм го, аз лично, нали, разбирам, що горе от тези неща, но просто не мога да го хвана. Не мога да го хвана от край до край от договор, какво казва, точно какво ви предоставя и така нататък. Дори не можеш да разбереш как можеш да се откажеш от това нещо и ако се откажеш, колко пари ще загубиш. Отказване няма или има, нали, но с цената на супер дебели наказателни такси. Застраховка живот, сключете, ако мислите, че имате риск да останете нетрудоспособени и да нямате доход. Тогава да. Обаче някой да ви го представя като инвестицията на живота и след 20 години ще сте забогатял супер много, защото сте сключили застраховка живот при нас. Това няма да стане. Оттам наследне пенсионен фонд също една от така горещите продукти, които търговците на такива работи продават. И това е допълнителното пенсионно осигуряване. Тук се играе по една много пак тънка психологическа нишка, нали, че хората като остареят са бедни, взимат ниски пенсии и така нататък. Затова ти отделя ни още допълнителни пари, дай ги в нашия пенсионен фонд, ние ще ги инвестираме и понеже сме толкова и добри, те инвестиции така ще пораснат в годините, ще ти като се пенсионираш и живееш като швейцарски пенсионер. Обаче това пак не е така и това е, по мое лично мнение, една от най-големите черни дупки за капитал на малки инвеститор. Подлъгва се, сключва си застраховка живот, отива, дава сумата и пари в допълнителен пенсионен фонд и накрая се оказва, че те хора, които трябва да му евентуално менажират парите и те да порастват, те не се случва точно така. Професионалните инвеститори, в кавички, много по-често губят пари, отколкото си мислите. И затова, според мен, тези неща са лоша идея. За пенсионния фонд всеки човек може да си отделя малко сума пари да се инвестира и според мен с малко повече дисциплина и малко съобразителност може да се справят по-добре дори от професионалистите. А при застраховката живот това не е никаква инвестиция, просто менажиране на някакъв риск във вашия живот. Това е за в какво може да инвестираме и в какво не бива да ходим. Нека видим следващата тема и тя е как да различаваме цената на актива от стойността на актива. Много фундаментална тема. Бих казал, че е една от способностите, които куцат при адски много хора. Една от най-важните концепции за нас като инвеститори е концепцията за цена и стойност. Ние трябва да познаваме какво е цена и какво е стойност и по-важното е да правим разлика между двете.
цена е каквото плащаме, а стойност е каквото получаваме. Така е казал Уорън Бъфет. И тук искам нещо да вмъкна. В 90% от случаите има разминаване в двете. Може да не си 90%, това е мое така много широко правило, но в масата случаи цената и стойността не са в синхрон. В принцип пазарите като цяло и дългосрочно са ефективни. Това какво значи, че предлагането и търсенето така изравняват нещата, че стойността и цената трябва да са еднакви. Обаче това е дългосрочно и това е като цяло. Но всеки един отделен пазар в по-малък период от време цената и стойността се различават. Има едни такива икономически цикли, които са нещо почти константно на всеки един пазар. И те какво представляват? Почва нещо да расте, надува се, става прекалено така раздуто, пука се тъй наречения балон, който се е получил, отиваме в другата крайност, криза и оттам насетне следват няколко години пък на супер ниски цени и така депресиран пазар. Кривата между тези две състояния на раздуване и след това на депресия, тя следва своя ход, нагоре-надолу. И като погледнем дългосрочно, да, балансирани са нещата, обаче като почте да влизате по-в детайл, примерно в период от година, 2, 5 и така нататък, виждате, че нещата почти никога не са в синхрон. Винаги цената или е по-висока от стойността, или е по-ниска от стойността. И тук за нас критично като инвеститори е да си натренираме окото за тези работи, да ги забелязваме бързо и така да инвестираме своите пари, че да плащаме по-малка цена от стойността, която получаваме. И за цената и стойността съм подготвил един пример пак в сферата на имотите, защото е най-разбираемо. И ако си спомняте, преди 10 на години имаше така наречена имотна криза, при което цените паднаха доста. При което в уж така хубави квартали, като Лозенец в София, цените им станаха към 700 евро на квадрат. Човек може да си купи апартамент. В момента цената е далеч от това и 700 евро е мид в Лозенец. В момента по-скоро е към 1000-1200, че нагоре. Тоест за нито 10 на години цените са мръднали, са се придвижили в посока нагоре около 30, 40, 50%. Стойността обаче дали се е мръднала заедно с цената. И това е съмнително, поне за мен. Примерно в Лозенец, какво ще рече стойност? Това са да няма дупки по пътища, да има паркоместа, да има достатъчно детски градини, да има комуникации, въздуха да е чист, така нататък. Тези неща не са се подобрили съществено. Те са си горе-долу константни. Колкото зле беше улицата във вътрешността на Лозенец, произволна улица, сега говоря на изуст, преди 10 години толкова зле е най-вероятно и сега. Чак толкова улици не са се асфалтирали, толкова детски градини не са се направили и въздуха не се е поочистил от преди 10 години. Тъй, че стойността е горе-долу еднаква, обаче цената е мръднала. И сега въпросът е къде е разликата. Очевидно в някакъв момент има разлика. Това е или преди е била тая разлика, или сега, или пък и в двата момента. Въпросът е преди цените били са подценени и сега примерно цените пък дали не са надценени. И как ги познаваме тези работи? Това е вече тема за друг разговор и въобще може би цяла една презентация как да ги надушваме тези неща и кога цената е висока и кога е ниска. Но тук поинта ми с този пример е да ви покажа, че цените са волатилната част от уравнението и те наистина мърдат в сравнително кратки периоди от време, мърдат много нагоре и надолу. А стойността си седи що горе константно. И тя се повишава и намаля, обаче тя е много дългосрочен фактор. И надявам се така да съм ви убедил, че почти в никакъв момент двете неща не са в синхрон. Винаги едното е повече от другото. И цената
е нещо, на което ние можем повече да влияем. Стойността трудно може да е променим, особено си представете в контекста на движимите имоти. Как да направя аз един апартамент в Лозенец по-стойностен? Нали, не мога да направя квартала по-добър, не мога да изгоня престъпниците от квартала, не мога да преасфалтирам улиците. Обаче имам контрол върху цената. Значи най-елементарното е, ако тръгна да купувам, мога да се поспазаря. Тоест мога да бутна цената малко в моя полза. Другото обаче, което е в мой контрол е кога да платя цената. И това е много важна концепция. Имаме контрол кога да влезем в даден актив. Нямаме контрол много върху стойността, обаче може да изчакаме цената. Ако ви струва, че е висока, може да изчакаме да падне. Не винаги ще познаеме, но дисциплината тук е ключов фактор. И има един феномен, че когато нещо поскъпва, когато се надува даден балон, много хора се хвърлят да купуват, когато нещата са станали твърде скъпи. Тоест те нямат дисциплината да изчакат. Първо да идентифицират, че цената е висока, и второ, дори някой да идентифицират, нали, надеждата е, че това ще си продължи още сумата и време. Така. Тъй, че нямат дисциплината да изчакат. Когато нещата поскъпват, много хора се хвърлят на влака, така да не го изпуснат просто. Нали, гледат, че Пешо, Гошо и не знам си кой са купили имоти, това е голям далавер, да купя и аз. И какво става? Всички знаем какво става. От друга страна, когато обаче нещо е в криза и цената му падне супер много, т.е. то стане някакси подценено. Хората въпреки това не купуват. Не купуват въпреки, че е логично да купиш нещо качествено на ниска цена. И що е това така, що е това феномена? И това е чиста психология. И все пак пазарите се движат от хора и хората са доста подвластни на психология. Те са или супер алчни, или супер страхливи. Това са двете състояния, които постоянно инвеститора се движи между тях. Цената, както казах, е горе-долу лесната част от уравнението. Тя е лесно откриваема. Дори за неконвенционални неща, като ядрен реактор, човек може да поразрови в интернет и да открие колко ще му струва един ядрен реактор, ако реши да поръчва от Русия. Нали, няма да е точна цената, но съм сигурен, че човек може да се ориентира. Цената е лесно откриваема. Въпросът е какво правим с стойността. Как разбираме едно нещо, каква стойност има? Как разбираме този имот, каква стойност има? Тая акция, каква стойност има? То дългов инструмент, каква стойност има? И това е наистина трудната част. Няма какво да ви лъжа. Това се учи с години. Опит с години. Първо, защото не е точно наука. Това е нещо много индивидуално и нещо, което зависи от контекста. И за да ви дам пример за контекста, си представете една унция злато. Една унция злато си е една унция злато, където и да погледнете в света. То е просто 31,1 грама злато. Обаче тая унция в Венецуела има една стойност, в България има съвсем друга стойност. И затова в България една унция злато струва 1200 нещо долара. Съм сигурен, че в Венецуела една унция злато струва 2, 3, 4, 5 хиляди долара. Просто защото там е криза и хората ценят златото адски много. Ако в България утре падне валутния борд и магазините се опразнят, както се е случвало вече преди, да видим тогава една унция злато дали ще е 1200 нещо долара или тук стойността ще нарасне или там и цената. Също стойността е нещо индивидуално. Тоест, различни хора ценят различни неща по различен начин. Не, различни хора ценят еднакви неща по различен начин. Вземете компании, които раздават дивиденд. Това са акции, които дават дивиденд. Някои хора искат да притежават такива компании, такива акции. За тях това е стойностно. Не ги бъркат, че Амазон може да си расте с по 20% на година. Те си искат да взимат всеки месец вноската от дивиденд.
Други пък хора са точно обратното. Те гледат Амазон и 20, 30, 40% растеж на година и си казват, това е моят влак. Не ще да инвестирам в компании за цигари, които ще ми дават по 5% на година, обаче това ще горе сигурно. Искам да се метна на влака Амазон и да имам целият сайт, който Амазон би ми предложил и да си нося риска, който си върви с това нещо. Тъй, че една и съща акция, двама човека я гледат, двама човека виждат различна стойност в нея. Така и с имотите, така и с други работи. Затова стойността е адски трудна, но пък и затова е адски интересна. И пак ще ви кажа, няма какво да се лъжим, стойността е адски труден занаят. Определението на стойността. Дори Уорън Бъфет нееднократно казва, че съжалява, че не е купил на времето Амазон. И ако Уорън Бъфет, който е толкова опитен, има познати хора в всякакви сфери и има информация, която аз и вие надали някога в живота си ще успеем да се докопаме от такава информация, то този човек някакси не е успял да прозре, че Амазон ще стане супер голяма компания. И ако той не може да прозре, как аз и вие да го прозрем? Нали? Затова стойността е нещо адски трудно. Има си и сега, разбира се, че има се похвати да се бори тази трудност и да се адресира, но пак това е тема за друга презентация. Много пъти до сега говорим за риск, но избягваме какво е това и как го мериме. Какво е рисковано, какво не е, какво е нормален риск, умерен и така нататък. Аз начало ви казах, че няма да ви дам тук някакви официални определения, защото не мисля, че са полезни. По принцип, професионалисти, когато говорят за риск, почват да говорят с математика, стандартни отклонения и така нататък и просто хората се загубват и спират да слушат и не разбират нищо от риск и затова риска се счита като някаква супер абстрактно понятие. Но за мен най-просто понятие за риск, което работи супер безотказно е колко мога да спечеля и колко мога да загубя за периода, в който съм си определил. И може би тук са едно допълнение и каква е вероятността за печалба и за загуба. И пак един пример казва 1000 думи, нека видим нещо, което е близко до всички от нас. Това е апартамент. Купуваме си апартамент, 100 квадрата по 1000 евро за чиста сметка и проста, 100 000 евро даваме за апартамент. Какъв е добър развой на събитията? Не е някакъв супер идеален, но да речем нормално добър. Както казахме, няма 100% заетост при имотите и винаги се случва така, че някакви периоди те са празни. Тоест ни носят печалба, ни носят наеми. И ако предположим, че на този апартамент може да вземем по 350 евро, горе-долу 340-350 евро наем на година, на месец, което е нормално, или това с 4000 евро от наем на година, ние за 8 години ще сме взели 32 000 евро. Това е като наем. Също да речем, че този апартамент все пак поскъпва. По 3% на година си катери цената. И след 10 години този апартамент може да се продаде за 134 000 евро. Което не е толкова фрапатно. Мисля, че всеки може да се гласи тук, че с 10 години имотите са поскъпнали може би 30%. Тъй, че наеми плюс оскъпяване с 10 години 68 000 евро потенциална печалба. Какъв ми е лошия вариант? Защото трябва и за това да се мисли. Дори в най-голямата криза от 2009-та повечето апартаменти поевтиняха до към 700 евро. Така, що горе някакво качество да имат. Там локация, добро разпределение, южно, не на първи етаж и така нататък. Да речем, че понеже и криза, не за 8 години ми ще може да го даваме за 5 години. Тоест само 5 години този апартамент ще се дава под наем, защото да речем 5 години ще е криза. И да речем, че го даваме 5 години и накрая ще го продадем за 70 000 евро. Тоест той е паднал като цена. Нормално. В края на периода имаме 10 000 евро загуба. Това е едно, че се обесцени, обаче пък ние все пак за 5 години сме взимали наем. Тоест от тези 100 000 евро в крайна сметка ще сме 10 000 евро назад. И да речем, че тези развои на събитията са с равен шанс.
Мислиме си, че добрият шанс е 50% от вероятност, лошия шанс е пак 50% вероятност. И така средно ни се получава, че между това колко може да спечелим и колко може да загубим, е около 30 хиляди евро, така супер проста сметка, 68 хиляди плюс минус 10 делено на 2, нали, горе-долу 30 хиляди евро, печалба средно аритметично, като сме преценили горе-долу шанса от развоя на всеки от тези сценарии. Та нищо кой знае какво, това са все пак с 10 години, но пък все пак някаква ограничена загуба. Видяхме, че дори в лош сценарий, криза и така нататък, загубата ни може би ще е не повече от 10 хиляди евро. Върху 100 хиляди, 10 хиляди загубиш, не е огромна загуба. 10% не е нещо фрапантно. При положение, че много инвестиции губят и по 50-60 и нагоре процента. В лош сценарий. Тук лошия сценарий губиме 10 000 евро, което бива. Тоест, това нещо супер така с широки граници може да се нарече умерен риск. Носи окей печалба, нищо фрапантно, не можеш да няма да станеш милионер за 2 месеца, обаче пък и си защитен от огромни загуби. Даунсайдът ти е ограничен. То апартамент, шанса му да стане 0 е адски малко. Тъй, че риска винаги, според мен, така го мерете. Не си играйте с някакви математики и стандартни отклонения, ами си задайте простия въпрос: какви са шансовете да има добър сценарий, какви са шансовете да има лош сценарий, в добрия колко мога да спечеля, в лошия колко мога да загубя. И това нещо е съпоставимо и в други сфери на живота. Примерно, дори да не говорим за инвестиции, купувате си записвате курс, който, да речем, учите някакъв език. Какво може да спечелите? Може да спечелите това, че научите нов език. Оттам насетне, като научите нов език, може да живеете в друга държава, може да работите в друга държава, може да запознаете с хора от друга държава. Хоризонта ви се разширява неимоверно. Тоест може да спечелите много. Какво може да загубите? Този език да не ви хареса и да се окаже така, че този курс е някаква загуба на време. Тогава може би там една година по 2 или 3 или 5 часа на седмица ще се загубили. 52 седмици до 5 часа, 250 часа ще имате загубени. Тоест, загубата ви при ученето на нов език е това да не ви хареса и да загубите ни 250-300 часа на година. Хубавия развой да ви хареса, да го понаучите и да ви се отвори кръгозора неимоверно. Ето според мен, как оценката за риска може човек да пренесе не само в инвестициите, но всяка една сфера така на живота. Гледайки от тази перспектива, според мен е много ценно. Звучи малко така широко дефинирано и някакво ала балистика, обаче с времето човек оценя проста дефиниция и това ви го казвам от личен опит. Говориме си за печалби, но никъде не казваме досега какво е добра печалба и какво е лоша печалба. Тук искам да започна с няколко отправни точки, за да се сравниме с нещо, за да имаме база на сравнение. И първо от тях е депозит. Ако сложите парите на депозит, то на година ще взимате между 0 и 1% в момента. По-скоро към нулата. Имотите правят по около 7-8%, като 3-4% са от наеми и 3-4% са от оскъпяване. Тоест на година при 100 000 евро имот, най-вероятно ще правите от наеми между 3 и 4 000 евро и може да се надявате, че между 3-4% този имот ще поскъпва с годините. Бизнеса, според мен, би трябвало да прави поне 20-30%, за да си заслужава цялото време, което казахме по-напред, и риска, който носите при отварянето му.
Дълговите инструменти, те са доста разнообразни, както казахме, но нали, примерно за държавните облигации процента е между 1 и 3, зависи от държавата, сега разбира се, че в щатите лихвата е по-ниска от това да купиш облигации на България. И затова така варират. Също нещо при корпоративните, пак има някакъв рейндж, там между 5 и 8%. И вече като даваш пари на разни частни лица през тези платформи за peer-to-peer lending, там са между 10 и 12%. Най-много, обаче и най-голям риск. Нали? Много по-вероятно е пеше от Естония, който отваря среги на пазара да фалира, отколкото да фалират щатите. Щатите също може да фалират, ама нали, каква е вероятността? И акциите дългосрочно правят около 10%. Това е... Сега зависи кой пазар гледате тук, нали, дали американския, китайски и така нататък, но моята референция е американския пазар, защото той е най-така стария пазар с стария свободен, може би стария свободен пазар, така да го кажем. Тъй, че референцията винаги, когато се казва пазара на акции, ще винаги референцията е към американските. Та 10% там. Топ инвеститорите правят около 15%, но тук в скоби за много дълъг период от време. Това е, представете си, над 20 години. Защото на всеки може да му се случи да изкара късмет, да нали, има късмет на начинаещия, да вложи парите си в нещо, първите на 2 години да прави по 15%, си каже, гледай, аз съм по-голям от Бъфет. Обаче, наистина почват те 15% да тежат, когато ги задържите 10, 15, 20 години. Ако успеете да ги задържите, най-вероятно вече хората ще идват, ще тропат на вашата врата и ще ви дадат пари, които вие да инвестирате. Само, че нали, трябва просто 15% ги държите върху дълги периоди от време. Това е перформанс. За 1-2 години нали, всичко може да е. Може да е това, че сте много умен, може да е просто чист късмет. За малки инвеститори 8-12% си е добре. Хич не е зле. Някои хора им малеят тези цифри. Обаче мога да ви кажа, че върху 20 години 8-12% хич не е зле. Тая графика, която гледахме от начало с експоненциалния растеж и с сложната лихва, където $1000 стават 2 милиона и нещо за 100 години, те бяха при 8%. Което, представете си, при 12 съм сигурен, че след 100 години няма да са 2 милиона, но примерно ще са 20 милиона. Тоест, тук вече стават големи разликите при малки процентни разлики. Просто скобата в това нещо е дълги периоди от време. Та 8-12% са си много добре. 12-15% е супер. Ако правите 12-15% и по-към 15%, ако ги правите върху дълги периоди от време, пред вратата ви ще има опашка от хора, които ще ви дават пари с труби да инвестирате вместо тях. Та 15%, въпреки че за някои хора не звучи много, това е адски много съотнесено върху дълги периоди от време. 10% е добра отправна точка. И тук имаме пак една скоба, много скоби днеска, но когато човек говори за пари, винаги е така. Нищо не е чиста монета. Когато говориш за възвръщаемост, е важно да се има пред инфлацията. Защото ако в Венецуела правя 15% или 20%, но инфлацията само днеска е 20%, то нищо не правиш. Ти си най-губещият човек на света. Въпросът е, когато говорим за възвръщаемост, това е процента, който правиш минус инфлацията. И инфлацията стандартно в развитите страни е около 2% на година. Те, че горните цифри са номинални и следва да извадим около там 2-3% за инфлация. Тоест, ако кажем, че акциите правят по 10% на година, да, цифрите на екрана, който виждате, най-вероятно ще порастат с 10% на година. Обаче инфлацията тайничко, без да виждате нищо, нали, но усещайки по джоба си, инфлацията ще изява 2-3% от тях. Цифрите на екрана ще са 10% отгоре,
Но просто нещата около вас са с 2-3% по-скъпи или в крайна сметка вие ще имате 7-8% повече. Реално. В този слайд искам да ви разкажа за инвестиционния клас, където обичам аз да инвестирам парите си. И това са акции. Има много причини за това, но нека почна малко по-отдалече и да ви разкажа какви са поне моите причини, защо да не са другите инвестиционни класове. Говорихме, че има някои инвестиционни класа и това са имоти, бизнес, дългови инструменти и акции. Между тези 4 на мен акциите са ми любимите. Защо не имоти? За да купиш хубав имот, както казах, прага за влизане е доста висок. Да купуваш посредствени имоти не е готино. Има от друга страна този момент, че при имотите трудно можеш да купиш хубав имот на добра цена. Там каймак се обира на много по-ранен етап, отколкото да стигне до малки инвеститор. Там са познати на брокери, познати на не знам си кой. Всичките хубави имоти се обират на този етап. До масовия инвеститор стигат посредствените имоти. Освен ако нямате някакво познанство и много пари, имотите са трудна хапка. Освен това, има бая такси свързани около имотите. Примерно, за да купиш имот, трябва да платиш такса на комисионна на брокер, трябва да платиш нотариална такса. Тоест, отиваш ни 5% горе-долу отгоре, които ти на влизане. На 100 000 евро имаш 5 000 евро разноски за така здраве и здрасти. Има някаква занимавка при имотите, което не е за подценяване. Примерно, даваш имот под наем, това е много хубаво, обаче като почнат да си изреждат наематели през една година и всеки следващ ти вика, тук нещо е чукнато на стената, кой ще го прави. И може да не ви струва кой знае какво, обаче си има някаква занимавка. Има си влече си някакви пари. Имотите не са лоши, не ме разбирайте погрешно. Просто искам да кажа, че не са хапка за всеки. Ако имате пари и имате каналите да си подсигурите хубав имот, не е лошо. Бих го направил, бих купил, обаче тая работа е трудна. Защо не бизнес? Бизнесът също не е лошо нещо. Пак не ме разбирайте погрешно. Света се движи от предприемачи, на които аз така се възхищавам. Но като цяло бизнес е нещо, което изисква адски много време и усилия. И риска е огромен. Аз ви споменах, че тайна официална статистика, където 80% от новите бизнеси фалират. И много хора това го подценяват. Бизнеса не е лоша работа, обаче човек трябва да тръгва реалистично. Нали? Много хора работят някъде на заплата и идеята е, сега почвам бизнес, там предприемач и всичко е цветя и рози, живеят в тази нагласа, обаче накрая нещата не са така. Риска се подценява, времето се подценява, усилията се подценяват. И с бизнес има си някакъв набор от бизнеси, които обикновеният човек може да прави. Не всеки бизнес може да се направи от малък инвеститор. Да речем, не може да направиш железопътна компания, не може да направиш компания, която произвежда цигари. Може да се опиташ, ама успехства. Не може да речем, не може да направиш компания, която продава марихуана, защото марихуаната в България е незаконна. И това за бизнеса. Защо не дългови инструменти? Дълговите инструменти също не са лоши, също са окей в някакви случаи, обаче напоследък доходността там е адски ниска. Примерно, представете си, че купите държавни ценни книжа на щатите, че получавате нещо като 1-2% лихва на година. А купите някакви корпоративни облигации, там може би ще отидете на 5-6.
Но като цяло, понеже лихвите са адски ниски по света последните 5-6-7 години заради тази криза, смъкнаха се лихвите, за да може да стимулира икономиката, обаче като смъкнаха лихвите, падна доходността от дълговите инструменти. И тя много често е адски ниска. Другото нещо при дълговите инструменти е, че не участваш в големия растеж. Тоест там може да имаш доходност и рискът ти може да е ограничен, обаче не можеш да участваш в голямата игра. Примерно, представи си, че сте купили облигации на Амазон. Да, те ще си плащат лихвите, ще постъпват там 5-6-7% на година, обаче не участвате в големия растеж. Подсигурен сте, получавате си своето, но не участвате в големия растеж, в голямата игра. И като така почна да ги махам едно по едно, това, което за мен остава печелившо, това са акциите. Една много важна концепция при акциите е това, че ти като акционер участваш в компания. Тоест ти ставаш собственик на компания. Ако много хора считат акциите за лотариен билет, те са в грешка. Ти ставаш собственик. Също това е най-доброто управление. Ставаш собственик. Макар и малка част, въпреки това си собственик. Много хора не усещат тази собственост, защото наистина примерно си купуват 5 акции на Амазон и това е 0,0000001%. Обаче въпреки това си е дял в тази компания. И другото нещо, което е много така важна концепция при акциите, е това, че акционерите са на върха на хранителната пирамида в нашия капиталистически свят. Преди, по време на комунизма, ако това е било партията, в свободния капиталистически свят на върха на хранителната пирамида е акционера. Той казва какво става. Той плаща музиката, той я поръчва. И ако не ми вярвате, точно преди една седмица имаше хубав случай с това нещо. Акционерите казаха на CEO-то, на управителя на Uber да подаде оставка и той подаде оставка. Тъй, че ето една илюстрация как акционерите могат да упражнят своето право да навигират бизнеса. Може да има, бизнеса може да има лице, може да има управител, CEO-то в случая, обаче той е просто един наемник, който трябва да свърши една работа, който трябва да управлява компания. Истинските шеф-диригенти на оркестъра са акционерите. Другото нещо, което така ме блазни при акциите, е, че косвено, чрез акциите може да участваш във всеки един бизнес. Тоест, казах ви, че е много трудно да основеш ЖП компания. Обаче, си купиш акции на ЖП компания, публична е елементарно. В България не можеш да направиш бизнес, който продава марихуана, защото марихуаната е незаконна. Обаче може да си купиш акции на компания в Канада, която продава марихуана. Един вид, чрез акциите, чрез своята собственост, чрез притежанието на акции, вие може да станете собственик в какъвто бизнес се седите, където се седите по света. И наистина ограничения няма. Може да сте собственик на компания в Аржентина, в Южна Африка, в Китай, в Германия, няма значение. Просто пазарите са направени така, че адски лесно купуваш акции и оттам ставаш собственик в почти всеки един бизнес, почти навсякъде по света. Ниски разходи за влизане, също много важно. Тоест, когато си купувате акции, горе-долу комисионните не са високи. Те са между 0,1 и 0,5%. Сравнете това при имотите. При имотите само за здраве и здрасти вече са 5% вътре с комисионни и разни такси държавни. При акциите това нещо е много ниско. И каквото е още по-добро, е това, че като държите акции, вие не дължите нищо през годините. Тоест, ти не си купуваш акции на Амазон и всяка година да трябва да плащаш някаква поддръжка,
Не, ти си купуваш, държиш и нямаш абсолютно никаква поддръжка там. Забравяш. Следващото го казах, вече може да участваш във всеки един сектор или пазар. Другото блазнещо е, че може да се влиза с по-малко капитал. Да речем, че сега с $50 е някакво несериозно човек да ходи да се занимава и да си казва, че е инвеститор и голямата работа. Обаче с 1000, 5000, 10 000, 20 000 долара абсолютно нормално може да си купите акции без проблем. При имотите, нали, сравнете го това с имотите, там не е така. Там хапката е голяма. И също така акциите, въпреки че са рискови, връщат добри проценти на година. Ако погледнете пазара в щатите, или това са най-големите 500 компании, S&P 500, там възвръщаемостта на година върху много дълъг период от време, като ви казвам много дълъг, представете си 100 години, е 7-8% на година след инфлация. Това е почти без паралел при другите инвестиционни класове. Може би бизнеса може да бие това, но с цената на много повече усилия и много повече риск. Имотите носят по-малко, дълговите инструменти носят много по-малко от това. В момента акциите дават добра доходност, да, рисков инструмент са, обаче когато човек купи пазара целият индекс разпределя риска и въпреки това получава много добри проценти на години и то върху дълги периоди от време. Повечето хора, като зреят за идеята за инвестиция, започват да си задават и друг един въпрос и това е сам мога ли да се оправя и трябва ли да се доверя на инвестиционен консултант. И пак нещата, като всяко друго нещо, не са толкова прости. Няма дефинитивно за всеки да или не. Но поне моя кратък отговор е не. За мен тази работа не е чак толкова трудна. Не се искат чак толкова много акъл и кой знае какви супер дълбоки познания, ако не инвестирате активно, ами по-скоро инвестирате пасивно. Това ще стане въпрос какво е да инвестираш активно и пасивно в друга презентация. Но ако инвестирате по-скоро пасивно, не са нужни чак толкова акъл и съобразителност. Повече ви трябват дисциплина и реални очаквания. А от друга страна, инвестиционните консултанти и всичките там фондове не се справят чак толкова добре, колкото рекламират. Дори повечето фондове и консултанти, които инвестират пари за други хора, не могат да бият пазара. Пазара е един бенчмарк, едно сравнение, което един вид казва колко процента печелят всички акции, да речем, на най-големите компании в САЩ. Това е S&P 500. И то, да речем, както видяхме в предните слайдове, средно печели по около 10% на година. Това е за, да речем, последния век. Та повечето, и като казвам повечето, разбирате, 80-90% от инвестиционните консултанти и фондовете не правят повече от това. Та защо са ви, за да ви взимат такси, ако с инвестиция в пазара, което е доста ефтино и доста лесно, вие може да правите повече. Тъй, че това ми е така най-силният довод. Дори имаше един много известен бас, който може да проверите, между Уорън Бъфет и петте най-големи и най-известни за времето си хедж фонда. Като Уорън Бъфет казва така: аз се залагам на $1 милион, че ако инвестирам пари в пазара, купя един индекс, ще бия това, което вие решите да правите. Тоест, вие инвестирате в каквото искате, аз ще инвестирам в пазара и след 5 години ще съберем да видим кой е направил повече. И това нещо баса е за $1 милион. Не съм сигурен дали е приключил, но по последни данни беше, че Бъфет води. Тоест фондовете правят много по-малко от пазара. Това са топ хедж фондовете в света, поне за времето си. Те не са много ефтини. Вие за да инвестирате в такива фондове, не е безплатна тая работа, те ви удържат такси управление. И още повече ви ядат възвръщаемостта. Тъй, че краткият ми отговор е не. За нормален среден инвеститор, който е решил да поинвестира пасивно, да си вложи парите някъде, да му изкарват доход, колкото не седят
е там в банката или под матрака. Мисля, че не е чак толкова трудно, всеки може да се справи сам и консултант не ви трябва. Всяко нещо си има край и така и ние вървим към приключване. Темата за инвестициите е доста голяма и доста сложна. И на всичкото отгоре нещата са и доста индивидуални. Затова няма как в един час тук да разнищиме всеки един проблем, как, какво, защо, къде. Тъй, че така постарах се да е достатъчно базова тази презентация. Надявам се, че ви харесва. Но в същото време се постарах за много теми да ви дам малко така и по-личен поглед върху нещата, защото мен лично много ме дразнат презентации само с определения и някакви описания от учебниците. Тъй, че въпреки, че беше доста базова презентация, се надявам, че всеки ще намери така нещо полезно за себе си. И за да сложим един така порядъчен край на това нещо, нека обобщиме горе-долу за какво говорихме и до какви изводи стигнахме. За да има финансова независимост, е абсолютно задължително да изкарваме повече пари, отколкото харчиме. Т.е. да ни остават пари, да имаме един буфер, който може да ни издържа 6 месеца, ако нещо се случи, т.е. лош развой на събитията. И като имаме тая разлика между това, което изкарваме и това, което харчиме, тая разлика трябва да инвестираме. Колкото по-рано започнем, толкова по-добре. Видяхме графиката на сложната лихва, видяхме как става номера от начало, почти не забелязваш разлика, обаче колкото по-напред отидеш в времето, толкова нещата се ускоряват. Не веднъж повторихме термина снежна топка, ще го споменем и тук. Колкото по-накрая отиваме, нещата се забързват и стават наистина интересни. Да живееш на заплата и да слагаш парите си в банка не е вариант за финансова независимост. Богатите хора не го правят, не го правете и вие. Другото, което малко го засегнахме преди малко, трябва да имате дълъг хоризонт на инвестицията. За 1-2 години няма какво да се лъжим, няма да забогатеете. Ако хванете някаква спекулативна търговия, примерно купите никому неизвестна дигитална валута и тя скочи 10 пъти, може да изкарате късмет и да направите пари за година-две. Обаче почти никога не става така в света на инвестициите. Случва се, но не е правило, по-скоро изключение. Трябва да сте подготвени за инвестиции за дълги периоди от време. От тук насетне малко трябва, човек иска да се занимава с инвестиции, иска да е финансово независим, иска да държи нещата в свои ръце. Трябва да започнем да променяме мисленето си. Мисленето ни е специално около темата за парите, сме да твърда, че ни е доста изостанало. По някакви исторически причини темата за парите не се е развила в мисленето за последните сигурно 50-100 години. Доста консервативно мислене. Според мен всеки би имал полза да почне да мисли в рамката цена-стойност. Като дори човек си върви по улицата, се оглежда насам-натам и да се пита, това колко ли струва, каква ли стойност има. Тая земя тук колко ли струва, каква ли стойност има. Тоест аз какво мога да построя на нея, колко мога да изкарам. Този апартамент тук колко ли струва, колко ли мога да дам под наем. И всякакви такива въпроси. Много неща са трудни за оценка, примерно акциите не са чак толкова лесни за оценка, но тук става въпрос за промяна в мисленето. Да вървиш, просто около тебе да виждаш неща с цена и стойност. Това е много ценно, изисква много време и много тренинг. Другата рамка, която трябва да влезнем е рамката за риск. Да почнем да мислим за разни решения, инвестиционни, а и не само инвестиционни, за да се натренираме добре, да започнем да мислим в тая рамка какво мога да спечеля и какво мога да загубя и каква е вероятността от двете. Това може, както ви казах малко по-рано, може да се прави за много неща. Тоест може да се прави за такива разни избори в живота, да почна ли нова работа, да учи ли магистратура, да изкарам ли диплома и всеки такива работи. И в ежедневието си човек доста избори среща
ако почне да ги пречупва през рамката за риска, какво може да спечели, какво може да загуби, каква е вероятността, ще е много полезно след това и за инвестициите. И казахме за възвръщаемостта и процентите, колко е добре и колко е зле. Или ако трябва да така обобщим, 8-12% след инфлация е доста добре. 12-15% е супер и над 15% започвате да влизате в света на големите пари. Правите ли над 15% за дълги периоди от време, пред вашата врата ще има опашки от хора. Общо взето, това са така 5 точки, които мисля, че ако трябва да завършиме, с тях е най-така подобаващо да завършиме. Благодаря за вниманието и очаквайте следващите епизоди.